Дули, къде сме? В супер якия барга клуб, такова на плажа, качаса, генгсти шитец. Какво да очакваме тази вечер? Много яко, какво да стане? В смисъл, пиене, ядене, да без ядене, пиене повече и много яко настроение. Много фън. Гледайте! Топло ни е, готино ни е, вариме, купона всеки момент ще започне. Как се чувствате, момчета? Откъде да започна? Отдавна започна за нас. Да, аз мога да потвърда. Лятото на 2011 започна купона. Имате и нова песен, разкажете ни повече за нея. Дневен ред, какъв е този ред? Има ли ред? Хаос ли е? Фън ли е? Така, дневният ред, както виждате, всичко е много организирано, както винаги. Не говорим един през друг изобщо. Супер репетирано е всичко. Песента се казва Дневен ред. Тя е на Оги 23 и Руди, Дули, Муден и Кукушев. Надявам се да ви харесва и на всички, които са слушали, така да останат с едно приятно чувство, един хубав послевкус, дет се вика. Какво да ти кажа друго? Идеята е на послевкус, братле! Объл вкус искам. Както казва Ицо, книги ли четете? Вие сте много зле. Ние някоя друга книжка сме прочели, ама надали оттам. Чакай сега, песента е на Косио, който дойде при нас с един много як бит и каза: момчета, ако искате да го направим заедно. Ние имахме разни колаборации. Още една точка за мене. Чак бит да го кажеш на това. Чак бит. Да, много хубав бит дойде. Леле се нарича инструментът, с който започва това парче. Укулеле. И какво представлява? Той представлява едно като китарка, такова много малко, но е с 4 струни за разлика от 6 струнната китара. Не я бъркайте с 12 струнна, която 12 е 2 по 6. Затрудни ме. Доста ясен бях. Имаме си хора за всичко. Който не знае, нека да кажа, това е нашия музикант. Значи Руди прави всичко. Музиката, ако има, ето Руди е. Това е Руди, аз съм Дули. Момичетата, които не са разбрали, на лично съобщение във Фейсбук. Ето, направи си реклама. Ма нека се представим за хората, които ни познават, защото 100% ни бъркат най-вероятно, пък и ние се бъркаме понякога. Значи това е Руди. Руди, кажи нещо. Руди. Това е Дули. Аз. Това е Дули. Дули, кажи нещо. Окей, мудничък. Аз съм мудничък. Ма във всичко ли? Започваме, че край няма да има. Мерси, Дули, че ме представи, аз съм Кукушев. Няма нужда от представяне, той е заради това. Аз ще го представя, защото никой. Това е маймен Кукушев. Познаваме се, имаме общ бизнес, правим си нещата и всичко е как трябва. Да се върнем на песента. Видяхме, че няма ред. Откъде дойде идеята за нея? Така, първо те дойдоха при нас, след това се събрахме и започнахме заедно да мислим. Мисля, че припева... Не, имаше разни куплети първо и в куплетите се появи на едно-две места този израз, словосъчетание мерси, дневен ред, и решихме, че това е доста готин лав, защото на дневен ред лятото какво е? Да отидеш на плажа, да седнеш, да пинеш един коктейл, да излезеш вечерта на заведение, така леко изгоряло. Много трудни неща. Сигурен си, че не искаш. Айде, пробвай. На работа съм, нали каза? И ние снимахме клипа на къмпинг градина, на бар без край, едно страхотно място, ако можете тази година отидете. Да видите Никеца. Да. Един много голям музикант и певец. И така, на бар без край, един ден събрахме си приятелите, отидохме, забавлявахме. Закарахме ги, защото така викаме, сега започва лятото, казахме, сега почва лятото, взимаме си нашите хора, отиваме лято, топ един по топката стана. Не. Да са живи и здрави хората, ние имахме късмет, че оцелихме хубавото време. И да, успяхме да заснемем клипа за един ден от 5:30 сутринта до 4:30 на следващата сутрин. Затова сме толкова свежи вътре. Аз си мислех, че една седмица сте го снимали, има безкрай мацки, тази шапка постоянно на някъде върху някой уникална шапка. Забелязали сте къде ходи тази шапка, да, клипа. И ти се слагаш после на главата. Колко ли се струва, аз да стана кмет на някое местенце с флаши, моленце и дълго краченце в комплект с пак. Трябва да танцуваш ти за партията, някъде, на която бабемото е възхвала най-якъра. Точно така, влизам в политиката и ще интегрирам Айряна в пластиката. Лятото започва и кой пак крие, часът е лъки 23 и пак ми се пие. Пак ми се случва, някъде моменти, не да можем да труда. Да си стига и бетки, взима и си плепва и тръгваме на някъде. Виждам,
че се кефите, освен да ви пожелая едно приятно изкарване и да ни радвате с още плажни, зимни, пролетни всякакви хитове. Благодаря, дай Боже, да сме живи и здрави, както казах, да има вдъхновение, да има желание за работа, да има драйв, така на български. Малко тук вляво, сега че... Освен пролетни и лятни хитове, ние ще въведем и новата мода междусезонни хитове. Между сезоните ето това имаме си още варианти. Лятото почва есента, има един друг сезон, ама ще го изпеем някъде. Руди, кажи. Ето, запомни. Него е? Но първите думи от новата песен. Циганско лято. Идеално. Благодаря ви. Само циганите карат до края. Лято и мацки на ято. Вау! Още малко ще я завършите. Хапвам и пивам на богато. Благодаря ви. Това беше едно хубаво интервю. Много благодарим на вас най-вече, че дойдохте да ни снимате. Нали? На Алекс. И на Алекс. Ти Алекс ли си? Да, Алекс, поздрави на Логи 23. Здравей. Ние сме Руди, Дули, Муден и Кукушев и след малко ще поизгръмнем, така да се каже. Как са по принцип нощния живот във Варна? Как ви се отразява? Ами как ми се отразява? За първи път тази вечер излизам във Варна. По принцип съм от София, но се преместих тук и ми е много яко. Препоръчвате ли на всички софиянци да се преместят във Варна? Препоръчвам го, да. Го. Други въпроси някой? Аз имам един въпрос. Аз държа микрофон. И аз казах да задам въпрос, като ти държиш микрофон. Добре, окей. Сега, моят въпрос е следния. Искам да те питам, тебе. Не да те питам. Да те питам. 4 години актьорско майсторство. Да те питам. Може би е в образ. Това от коктейлчето, съжалявам, извинявам се, нали? Нека те попитам един въпрос. Добре ли така? Какво е? Що избя? Нека те попитам един въпрос. Откъде взема този як потник? Кай? Искам да го От една. Ама чакай, това или това? Виж какво стои ти, добре, така че много ти благодаря, че дошла с него. Благодаря. Благодаря ти за това интервю. Какво искаш да кажеш на нашите зрители? Че сте много готини, да ви слушат само ОРВ. За нас не дай говори. За ОРВ трябва да говорим. ОРВ. И за готиния ни оператор. Да. Боби. Да. Ево, брато. Ево, Боби.